Уважаеми зрители, в студиото ми вече са Павлина, Диана и Ашли. Тук двете момичета до мен са от СОУ Вела Благоева. Ще си говорим за проекта, който са спечелили и са работили по него. Какъв е той? Веднага започвам с този въпрос. Коя ще започне? Проектът се казва My World, организиран е с помощта на Корпуса на мира и нашето училище СОУ Вела Благоева. Темата на проекта беше HIV SPIN. Проведе се 3 дена семинара. Така? С помощта на госпожа Розалия Динкова и Никола Узунов от 11 клас. Чудесно. Колко време? 3 дена сте били и сте работили. Какви бяха основните дейности? В смисъл имахте първи ден някакви занимания, лекции? Първи ден беше запознанства, защото както от нашето училище имаше и 8 момчета от радиотехникума. И първият ден се запознавахме помежду си, сприятелихме се. Да. И после започнаха лекциите за спин, тип спин. Кой ви така говори на тези лекции? Доктор Аня Ангелова от РЗИ. Да. Имахте ли някакви демонстрации? Да, като учихме втория ден в ваканционното селище, имаше образователни игри, които също така много ми помогнаха, защото не беше досадна лекция, а се забавлявахме. Именно. Всъщност повечето млади хора като чуят за нещо подобно и се казва това нещо, което го знаем, което сме го чували и го слушаме всяка година. Не може да се случи на мен. Да, в точно определен ден. Вие с какво чувство решихте да вземете участие в този проект? Какво ви накара? Темата по принцип е обсъждана и ще бъде обсъждана. Не е била нова за вас? Да научим нещо повече. Защото ние може да се казваме знаем, няма да се случи на нас, обаче всъщност никой не е застрахован, че няма да се случи, ако не се предпазва. Какво така взехте от този проект и от тази работа през тези 3 дни за вас лично? Приятелство със сигурност. Да, приятелство. Останахме с много добри впечатления от организацията и предполагам място, на което сте били, да. Забавлявахме се. Но като повече. Именно, какво сте научили? Всъщност, като знания, с какво излязохте от с много повече знания за всяка една по-преносима болест или инфекция, за повече знания как да се предпазим от спина, къде може да се прегледаме. На кои болести беше точно насочено, освен спин? Мисля, кои бяха акцентите на този семинар, тези 3 дни? Сифилис, трипер, брадавици. Имаше ли неща, които всъщност не сте чували? Неща, които ви бяха чужди като информация? Имаше, да. Например, за болестта сифилис, как може да се заразим от нея. Не го бяхме чували. Сега го научихме. Бихте ли подкрепили инициативи за напред през годината, които ще се организират? Има ден на спин, на HIV. Да, разбира се. Както и в нашето училище ще правим още обучителни сесии, не само за нас, а и за по-малките. Чудесно. Обръщам се вече към Ашли. Тя си има тук своя преводач. Ашли, кажи ни всъщност защо ти реши да работиш с тези деца точно по този проект? I decided to because this is one of the biggest goals that Peace Corps has. Реших, защото това е един от големите проекти, които Корпуса на мира има. President Bush, our former president before Obama, made a project that made a lot of funds for projects like these all over the world, and Peace Corps is one of the biggest organizations that helps put together projects like these. Президентът Буш, предишният президент преди Обама, имаше много информация за това в целия свят и всъщност това е една от основните проекти от този тип. По този проблем са едни от основните проекти на Корпуса на мира в целия свят. And I'm an English teacher in Seoul Vela Благоева, but I work mainly with the younger students
So this was a good way to interact with the older students and share a lot of really good information. Аз съм учител по английски в СОУ Вела Благоева и работя основно с по-малките ученици и за мен това беше добър повод да общувам повече с по-големите ученици, да си взаимодействаме, да направим съвместни неща. It's also a nice way for the students to get to know other students in their community, share this information with other people in their community and just find ways to work together and work towards the future of a healthy life. Това в същото време е възможно за учениците да се запознаят със свои връстници, да общуват с тях, с други младежи, да обменят информация, да предадат знанията, които са научили, въобще да дадат своя принос за един по-здравословен бъдещ живот. Един интересен въпрос, който предполагам вълнува доста зрители, които ни гледат. Защо избра да бъдеш доброволец? Аз в продължение на 10 години си мислех да се присъединя към Корпуса на мира, преди да го направя наистина. И когато го направих сега, казах, че аз съм готова да тръгна и да отида където и да е и да правя каквото и да е. Това е. Аз съм тук. Как го приеха в твоето семейство, това ти решение, просто да зарежеш всичко и да тръгнеш? What was the reaction of your family to leave everything and just go? Well, the application took around a year, the process. Процесът на кандидатстване отне близо една година. So we had time to talk about things. Така че имахме време да обсъдим, да дискутираме нещата. But just before I accepted the invitation for Bulgaria, I was asked to go to sub-Saharan Africa. Но точно преди да приема поканата за България, аз имах предложение да отида в Африка. And I can't lie, my family was happy I was going to Bulgaria. Така че моето семейство беше много щастливо, че също аз заминавам за България. Каква е разликата между американските ученици и българските? Може би до американските не сте имали такъв близък достъп, както тук в момента като учител? What's the difference between American and Bulgarian students? Maybe you didn't have such close contact with American students? I worked in a school and I've worked with many students in different inside of school projects, outside of school projects. В Америка аз работих също в училище, работих с много ученици по много проекти, както в училище, така и извън училище. And it's hard students and Bulgarian students. И е много трудно да кажем каква е разликата между американските и българските ученици, защото и американските са различни помежду си. But I think I see both students looking to learn about their future and make steps to do things in their lives as far as further education, getting jobs, making families. It's kind of the same. Но и американските и българските ученици искат едно и също, да постигнат по-добро бъдеще, да планират следващи стъпки в своя живот, да завършат училище, да си намерят работа, да създадат семейство. Въобще много са близки нещата. Как премина проекта, да се върнем отново на темата с тези деца, които са тук при нас и останалата част? Виждахте ли в очите им наистина така разбиране и удоволствие от това, че те са част от този проект? How did the project go with the training in the other part and the contacts with the children? Did you see in their eyes that they are happy with this and what their reaction was? Yes, it seemed like it was a big success. Да, изглеждаше, за нас изглежда като голям успех. I think it brought a lot of community members together. We worked with a doctor from the city, a biology teacher, 2 biology teachers from the school. It brought the students from the Radio Technica and Sovela Blagoeva together, and everybody seemed like they enjoyed the information, the way it was presented. Проекта успя да мобилизира различни представители на общността във Велико Търново. Ние работихме с доктор от града, с 2 учители по биология, ученици от радиотехникума, учениците от СОУ Вела Благоева и всички много се забавляваха по време на проекта и изглеждаха и са много удовлетворени от участието си в него. I think they liked the
diversity, where we went to the doctor's office, then we went to a small hotel, and we didn't sit and just listen. We did games, we were interactive, we had dialogues, things like this. Това, което им хареса, че самите дейности бяха много разнообразни. Ние посетихме кабинета на доктора, след това отидохме в един малък хотел. Самото обучение беше много раздвижено, интерактивно, с много игри, много дискусии, говорене, взаимодействие между всички и това мисля, че много им хареса. Мислите ли да участвате в бъдещи проекти, така организирани от училището и от децата? И замисляли ли се изобщо някакъв такъв бъдещ проект? Може би от и към вас да попитам дали имате някаква информация от учители? Или за момента не? Имаме. За какъв проект? Само секунда. Още не е установено дали ще се осъществи този проект, но е свързан с театър. О, чудесно. Да. Училищен театър. Да, училищен театър. Пак участваме учениците от 11 клас. Но нещо, което не е просто да се изпълни един път една пиеса, да се така... Да, това желание имаме да се разпространява и да показваме какво можем и какво научаваме в училище. Чудесно. А имате ли такива часове, в които някой така ви показва, говори? Ами, ние отделно работим по друг проект на Коменски, европейски деца на една сцена. Миналата година учебна вече изнасяхме едно от представленията си. Чудесно. Имаме учител, който да се занимава с нас. В момента продължава групата и с по-малките 5, 6, 7 клас. Искаме да се развиваме все повече и повече. Чудесно, дано да стане така. Ами такъв тогава успех на бъдещия проект и наистина да се осъществи. Така, с Ашли може да продължим всъщност за проекта, за това дали би участвала. About future projects with this subject, there is a student in our school who wasn't able to be here. He's sick, Nicola, sorry, and he went to a training about this topic. He helped us with the presentation of this project and hopes to do small projects like this throughout the year. Ние имаме още един ученик в училище, Никола, който за съжаление не успя да дойде днес, защото е болен, но той участва в подобно обучение. Той ни помогна много с идеите за разработването на проекта и той има още идеи за неща, които да се случат през годината. And as far as other projects, I'm sure there's many to come. We have a Comenius project. We're also looking to for a grant proposal with America for Bulgaria for an alternate language learning classroom. Alternative language learning. Ще се отнася до другите проекти. Ние имаме много идеи. Работим по проект на Коменски. Както стана ясно, имаме идея за проект към Фондация Америка за България за създаване на алтернативна езикова класна стая. We're going to have an English garden club. We hope to get our community members involved with our 5th grade English garden club. Garden? Yep. Ние планираме да създадем клуб, английска градина, и в която да привлечем много членове на представители на въобще от цялото училище. And we hope to grow flowers and herbs to sell in our community. И нашата идея е да отглеждаме цветя и билки, които да продаваме след това. Чудесно. Много ви благодаря, че бяхте мои гости. За мен беше удоволствие. Успех на вас, млади хора, като на театралната сцена и на всички други сцени в живота. Ашли, надявам се с теб отново да се видим скоро с новия проект, с английската градина, с цветята и всичко останало. Успех!